Здравейте, аз съм Тина, вие сте с Tina's Good Food. Тук готвим лесно, вкусно и здравословно. Без глутен, без захар и без млечни продукти. Ако и вие харесвате такъв вид рецепти и се храните по този начин, се абонирайте за канала и ударете камбанката, за да получавате какво? Известия за всички нови рецепти, които качвам. А днес съм решила да споделя с вас моята рецепта за бразилски хлебчета. Не знам доколко сте запознати с бразилските хлебчета, но те традиционно в себе си съдържат една съставка, която аз така или иначе ползвам почти всеки ден, а това е брашното от тапиока. Само че в стандартната рецепта, освен брашно от тапиока, се използва и някакъв вид сирене, примерно моцарела, има и млечни продукти, а пък аз не консумирам такива, затова реших да направя един вариант, който да няма млечни продукти в моите бразилски хлебчета. Сега, кое е интересното на тази рецепта? Интересното е, че тази рецепта реално, тя ми беше в списъка с рецепти от много време, обаче се реализира благодарение на един мой ужасно несполучлив опит да направя картофени ньоки. Не ми се получиха изобщо и ми остана част от сместа и се зачудих какво бих могла да направя с нея, за да не отиде Зян да я хвърля. Направих някои корекции и резултата беше едни прекрасни бразилски хлебчета, които ще споделя днес с вас. В основата на моите бразилски хлебчета, освен брашното от тапиока, са и картофите. Картофите са една много хубава препратка към една моя последователка, която се казва Бети, заради която тази рецепта посвещавам на нея. Тя се прави с нейния любим продукт, а именно картофите. Сега, какво ще ни трябва? Ще ни трябват 500 грама сварени и обелени картофи. Това като количество е 4 или 5 средно големи картофа. Вие можете съответно да си ги изтеглите. Аз обикновено варя 5 или 6 картофа и проверявам на кантара какво е тяхното тегло. Имаме ги сварени и обелени. Естествено, изчакала съм ги да изцинат. Слагаме ги в една купа и ги намачкваме. Един вид като картофено пюре си го представете да станат. Сега това, да. Малко ще ми се разклати масата, но съм ви казвала и друг път, аз не работя с професионална маса за готвене. Това не е плод, това е моята кухненска маса, така че тя се клати. Това е положението. Намачваме картофите. Гледате естествено да сте си взели стари картофи, защото те са много по-мекички на вкус и много по-добре се получават при такива конкретно този вид рецепти, които се пекат в последствие. Така, ето това са ни картофите. Добавяме малко солчица, естествено. След което към тях прибавяме зехтин 60 грама и им чукваме 2 яйца. А знаете ли за Facebook групата Здравословни рецепти без глутен, без захар и без лактоза? В нея сме се събрали хора, които се храним по този начин и редовно си споделяме съвети, идеи, рецепти, снимки, всичко свързано с храната, която е без глутен, без захар и без лактоза. Добре сте дошли и чакам с нетърпение да споделите и вашия опит в тази група. Така, това са ни така наречените мокри съставки. Оставяме ги на страна и в една друга купа ще си смесим сухите съставки. Сухите съставки са ни брашно от тапиока, 300 грама. Как ще го измеря без да имам кантарче? Няма да стане, слагаме кантарчето. $300 грама. Хоп, заклага го. И отделно от това използваме и хранителна мая. И друг път съм ви казвала, използваме във всякакви рецепти, в които по някакъв начин трябва да замирише на кашкавал, пармезан, такъв тип сирена. От хранителната мая слагаме 25 грама, тя е много лека. Готово.
И си разбъркваме тази смес. И сега, по стар български обичай, към мокрите съставки, лека по лека добавяме сухите съставки. И мачкаме. В един момент вече става доста трудно да се смесват с помощта на тази специална, не знам как се казва, този специален уред, нещата. Затова рано или късно ще трябва да преминем към месене на тесто. Прехвърляме го сега на плота и ще го замесим. Целта ни е да умесим тесто, което да не ни лепне. В случай, че яйцата са ви примерно по-голям размер или картофите са ви малко повече или да речем сте изтървали зехтина, трябва да коригирате гъстотата на тестото посредством още брашно от тапиока, ако е лепкаво. И сега пак някоя баба ще каже: научи се да месиш. Аз не меся тесто, което е направено с пшенично брашно. Това е псевдотесто и се меси по различен начин, защото има различна структура. Така, малко още ще сложа брашно от тапиока. Да, това ни е играта. Така ще стане супер. Виждате ли как хем е мекичко, хем не ми лепне по ръцете. Така. Включвате си фурната на 200 градуса без вентилатор и докато загрее ще си оформим нашите хлебчета. Сега ще ви покажа няколко различни начина, по които може да си ги оформите, заедно с разликите в крайния резултат, защото аз ги тествах с най-различни форми и има известни съществени разлики накрая като вкус и като усещане. Сега ще ви споделя какви са те. Взимате си тавичка, моята е с незалепващо покритие, затова не слагам хартия за печене. Ако използвате обикновена тава, със сигурност трябва да изложите хартия за печене, за да не ви залепне. Разделям си тестото на 4 равни части, за да може да ми е по-лесно да работя с него. Никаква друга причина няма. Така. Сега, единият вариант е, един от най-любимите ми варианти, е да си ги направите на малки топчета. Какво имам предвид под малки топчета? Имам предвид ето такъв размер, като едно време имаше едни цариградски кюфтенца. С този размер се изпичат доста добре отвън, стават много хрупкави и понеже са малки, от вътрешната страна става дупчица. И е кухичко. И е много вкусно и са много подходящи за примерно, ако ще правите парти, ако искате нещо да си хапнете пред телевизора, така като просто нещо дребничко, което да хапна. Нещо ми се хапва, ама не знам какво. И ако това нещо е солено, този вид топчета ще ви свършат перфектна работа. От тях ще направим един ред, за да видите накрая как ще изглеждат. Тестото е много благодатно, не се лепи, не се точи,
едно от любимите теста, с които съм работила до момента ми е това. Много обичам такива теста, с които много лесно се работи. Така, топките са готови. Сега, другото нещо, което е следващата ми любима форма, е да разделим това тук на две. Правим една по-голяма топка, вижте, това е размер колкото на едно кюфте. Цареградски кюфтенца, обикновени кюфтенца. След което между ръцете си да направим така на дължина, да разстелим едно като кебабче. Днеска сме на такава вълна. Добре, да кажем кебабче. Ето по този начин, с големина, дебелина, малко по-голямо от един палец. Това е варианта, който ми е на второ място. Стават много като форма са като малки хлебчета излезли от ресторант и също са добре изпечени отвън, но са малко по-мекички от тези. Ето така. Така. И последната форма, която ще ви покажа, е реално най-наподобяващата хлебчета, което е моята форма кюфте. В този случай хлебчета стават малко по-мекички отвътре и не толкова изпечени отвън. Вече въпрос на вкус е на вас, кое ви харесва. Аз, например, вкъщи имам мъжа ми, който обича да са му мекички по средата и на него правя повече от този вид, които са по-големи. И сина ми, който не обича да са му много мекички по средата, обича да са кухи, над него му правя от тези и от тези. Пък аз ям от всички, защото просто всички ми харесват. Ето така, правим го на кюфтенце и го слагаме в тавичката. Влизат във фурната, 30 минути и са готови. Препоръчвам силно да се ядат топли, да не кажа горещи. Изключително вкусни са по този начин. Нашите бразилски хлебчета са готови. Изкарах ги от фурната и сега ще ви ги покажа колко са яки. Така, това са моите бразилски хлебчета. Аз много си ги харесвам. Сега, да видите разликата между различните форми. Ето вижте малкото, къде да го покажа? Тук вижда ли ма камерата? Виждате ли ма? Ето тук се вижда как са се пукнали мъничките и ако ги отворя, ще видите всъщност, че вътре са кухички. Виждате ли? Маля, дано да го видяхте. Не знам къде го показах, ама вътре са кухички и са много вкусни. И много хубаво миришат. Майко, кога ще ги наснимаме, че да почнам да ям. Така, следващото е ето това хлебче, което също се е пукнало много приятно. И то отвътре, ако ви го отворя, ще видите, ето вижте тази разтегливата част, това е благодарение на тапиоката. Е все едно, че вътре наистина сме сложили моцарела. Те са малко по-мекички отвътре, но коричката им е също толкова хрупкава, както на мъничките. И най-големите, сега вижте това колко красиво се е пукнало, него няма да ви го отворя, защото ще го снимам. Но ще ви отворя това примерно, което не се е пукнало. Не, направо, знаете ли какво? Ще го видите на последния кадър, защото ми е грехота сега тук да ви го показвам на тази камера. Това са бразилските хлебчета, забележете. Забележете колко са мекички. Гледай, гледай. Душичка са, просто са тотална душичка и направо ни издържам и ще хапна едно. Просто спирай камерата работата. Много са вкусни. Защото отвътре е това, което се вижда. Това е картофите и заедно с брашното от тапиока създават една илюзия, че всъщност вътре е пълно с кашкавал, което е жестоко. Просто ако пиете алкохол, една чаша вино на това или биричка, супер много ще му върви. Силно ви препоръчвам да я пробвате тази рецепта, защото няма много съставки в нея. Крайният резултат е брутално вкусен. Ако не ми вярвате, я направете и ми напишете в коментарите дали ви е харесала. И това е положението. Аз сега ще ги снимам, след което ще ги изям, защото стана вече обяд и е време да се яде. Това е от мен.